Здравейте! В това видео ще ви покажа как може да проверите цената на доставката за избраните от вас продукти в нашия онлайн магазин mebryonline.eu. Тя зависи от теглото на избраните продукти и населеното място, до което искате да бъдат доставени. Най-напред влизате в онлайн магазина mebryonline.eu. След това трябва да изберете категория, от която желаете да пазарувате. Това може да направите от менюто, което е от лявата страна, или от картинките, които са в средата. Например, избирате за антрето. Избирате желаният от вас продукт. Нека това бъде закачалка за дрехи. Натискате бутона "Добави в количката", който се намира вдясно от картинката. Това е вашата виртуална количка. Ако желаете да получите повече от един брой, може да коригирате желаната бройка от това поле. Нека сега остане едно. Ако искате да добавите още продукти, може да го направите, като натиснете "Продължи с пазаруването". Отново се връщате в магазина. Отляво може да изберете друга категория, от която добавите продукт, или същата. Нека това отново бъде за антрето. Избирате друг продукт, например пейка с чекмеджета. Отново натискате "Добави в количката". Във вашата виртуална количка вече имате два продукта. Ако желаете да добавите още нещо, натискате "Продължи с пазаруването". Ако не, натискате "Поръчка". Системата ви отпраща на следващата страница. Тъй като в случай искаме да проверим само цената на доставката, натискаме бутона "Поръчка от гост". Тук попълвате вашите данни: име, фамилия, телефон. Попълвате си точния адрес, държава, област, град, пощенски код и точен адрес. След това натискате следващата стъпка. На следващата страница под метод на доставка е посочена и цената на доставката. Ако желаете да продължите с поръчката, натискате следващата стъпка. Ако не, прекратявате до тук и отново се връщате в магазина. Приятно пазаруване!